Аз съм Лазарчи си геймър. Днес ще ви кажа как да си спечелите Legendary Chest. Както сте влезнали в самата игра, влизате в настройки. Help and Support, Card and Chest и второто Can I Open More Than One Chest at Time. Тук ще ви излезне едно, където долу пише контал, не мога да го прочита, ще ви излезе No или Yes. Вие трябва да натиснете No. След това ще ви излезне това контал. Влизате в него и пишете какъв чест искате, каква карта. Например, Legendary Chest, карта, която искате изпарки. Аз не искам тази карта, просто да, защото ще играят, видим дали ще ми попадне наистина Legendary Chest. Пишете си имейла след това. Това не го бъркам нещо толкова пръсни. Ето сендвам го и thanks for context. Влизам. Давам yes. И това е. Дано да ви хареса от това клипче. След 3 часа и 21 минути ще показвам, ще играя да видим дали ще ми се падне Legendary Chest, защото, както казвам, не знам. Не го знам това дали ще ми се получи за Legendary Chest. Но знам ми се получи. Първо пък да спечелим, па ще видим. Ами да. Това мисля да е този епизод. Дано да ви е харесал относно това. И това е да. Както виждате, този ме би. Направо му размаза. Дано ви е харесал това клипче. Знам, че е много кратко, но следващото 3 часа и 19 минути, не знам колко, ще бъде около 5-10 минути. Дано ви е харесал клипа и